Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. Намирам се в кухнята на Метро Академи и отново е време за любимото ви предаване Гответе здравословно с мен Биляна Йотовска по Code Health TV. Както виждате, днес съм малко по-спортно облечена. Това е аутфит от моята марка, кръстен на мен, Биляна Йотовска лейбъл. И тук имам различни продукти. Както виждате, всичко е в платнена труба, тъй като аз лично не ползвам нейлонови пликчета, препоръчвам ви и вие да го направите в своето ежедневие и да промените навиците си към нещо по-добро. Днес ще си говорим за детокс. Ще ви дам няколко бързи и лесни идеи, които да приложите в домашни условия. Какво всъщност представлява детоксикацията? Това е процес, при който ние правим промени в организма си и начина си на живот, който води до по-здравословни навици. Така че не мислете само за храната, мислете и за спорта и въобще за вашата дневна рутина. Аз, например, започвам деня си всеки ден със спорт, след което хапвам вкусна закуска. В предните предавания имате няколко идеи от мен за това. Надявам се да ги помните. И след което действам по задачи. Така, да видим какво имам тук. Банани, джинджифил. Дам си го отпред. Тук вече имам някои неща, които съм си приготвила. Малини, боровинки, орехчета, накъде без лимони и зелени ябълки. Като го заговорихме за детокс, зелените ябълки са едни от най-нискокалоричните плодове, така че включвайте ги редовно в менюто си, както и Fresh Grape. Сега ще ви разкажа малко повече и за него. Тук съм си взела едно манго, много любимо е, разбира се. Можете спокойно да го замените с ябълка или праскова или някой друг плод, който вире и по нашите земи. И накъде без любимите ми форми. Задавали ли сте си въпроса всъщност кога имаме нужда от детоксикация? Обикновено след тежки празници, каквито бяха наскоро коледните и многото именни дни, които и предстоят. Когато се чувстваме физически изморени, имаме главоболие и като цяло тонуса ни е low. В този ред на мисли, хранете се с свежа храна. Плодове, зеленчуци, бобови храни, пийте фрешове и спортувайте. Също така, много вода всеки ден, поне 3 литра. Започвам с първото предложение за днес. Както виждате, то е супер елементарно. Това е фреш от грейпфрут. Разбира се, можете да миксирате и с плодове по ваше желание. Защо грейпфрут? Защото той съдържа веществото сенефрин, което ни помага да засилим метаболизма си, обмяната на веществата и е изключително подходящ при детокс програми и като цяло диета и здравословен начин на живот. Към него ще добавя малко чия семенца, които ще оставя да накиснат, да се накиснат. И ето ви една супер здравословна напитка. Правете си често чай с лимон, мед и джинджифил. Защо? Защото лимоните стимулират работата на черния дроб, съдържат много витамин С, а джинджифил укрепва имунитета. Мед, ясно е защо, казахме в предните предавания, супер полезен и здравословен природен продукт. Продължавам с авокадо, ябълки и орехи. Защо? Защото те съдържат аргинин и пектин. Прочистват черния дроб и стимулират доброто кръвообращение и храносмилане. И
продължавам с бързите, вкусни, лесни, здравословни и детокс идеи. Тук имам ядково мляко. Разбира се, може да ползвате и обикновено кисело, ако харесвате такова, което ще си пресипа в тази красива кокосова купичка. Добавям малко чия. Всъщност ще си направим един чия пудинг с супер храни и плодове. Това са счукани какаови зърна. Тук има нещо интересно, което искам да ви покажа. Това е мака, една супер храна, която изключително много харесвам и често включвам в ежедневно приготвянето на рецепти. Тя спомага при нормализиране на хормоналния дисбаланс, особено при дамите. Добавям една щипчица. Разбърквам. Мисля, че ми липсва малко чия. Така, ще си добавя плодове. Те са по избор. Разбира се, специално тези са богати на витамини, минерали. Добавя малко мед. На око на вкус, може да слагате и стевия. И ето още едно вкусно, здравословно предложение от мен. Време за приготвяне 3 минути. Време е и за здравословно смути. Доста добър вариант за следобедна закуска. Бързо, лесно и супер здравословно. В една чаша имаме пълно количество витамини. Ще сложа един банан, зелена ябълка, която предварително съм си измила и мисля да я сложа директно с кората. И тук не мога да не добавя един от най-любимите ми плодове. Разбира се, ако нямате под ръка, слагайте каквото харесвате вие. Аз ще добавя един нарезан манго. Слагаме бадемово мляко, което е unsweetened. Спокойно може да добавите и просто вода. Малко чия. И блендираме. Понеже искам смутито ми да стане малко по-гъстичко, ще добавя още малко плодове. В случая и останалата част от ябълката. И още един нарезан от моето любимо манго, което е много озряло. Изключително приятно съм учудена, че на щанда на метро, щанда за плодове и зеленчуци, има толкова хубави и екзотични такива. Смутито е готово. Идеален вариант за следобедна закуска или пък сутрешна междинна. Ако добавите протеин изолат, става още по-добре. Супер вкусно! Надявам се моите предложения днес да са ви допаднали, бързи, лесни и много здравословни. Ще се радвам да изпробвате тези рецепти и да ги споделите в сторите с хаштаг CodeHealth. Не пропускайте и да ни последвате в социалните канали. До нови срещи!